много пуша това. Много съм пушил. Много съм друг. Какво правиш, бе? Добре, че? Нищо, цигара пуша. Що? Еми, защото така. Днеска почивка. Ей, майнак. Какво правиш, бе? Нищо. Ей, какво правиш, бе, младеж? Сяда. Що си такъв от Еми, така съм. автобуса, автогарата, къде отива? На спирката. Старай, автобуса. На Автобуса спирката. къде? Автобуса, спирката. Автогарата. Автогарата. Повтаряй сега, казвай. Автобуса, Автобуса. автогарата. Автогарата. Къде? На спирката. Не, повтори го, бе. Къде? На спирката. Кажи къде, бе. На спирката. Просто кажи го. Повтори думата, къде кажи. На спирката. Не дей казва на спирката, къде кажи, бе. Долу. Кажи спирката, къде? Долу. Къде? Долу. Кажи къде, бе, къде кажи. Чак надолу. Къде само кажи, бе, без да кажеш къде, бе. Кажи къде? Долу. Къде? Долу. Къде? Повтори къде? Долу. Къде? Долу. Автобуса, автогарата, къде отива? Цялото повтори. Спирката. Автобуса, автогарата, къде отива? Спирката. Абе, повтори го, бе. Спирката. Ама ти знаеш ли какво е да повтаряш? Кажи мрежа. Миреша. Кажи къде. Кажи къде. На спирката. Къде само кажи, бе? На спирката. Май, не си, бе. Къде си, бе, китай? Не знам. И аз не знам. Кажи къде ще Повтори, повтаряш. къде си, бе, китай? Долу. И аз не знам. Какво правиш, бе, младеж? Само защото ще съм хода. Даре Раско ще. Да. Как? Само защото ще съм хода. Обичаш ли царевица? Да. Обичам стали с отче. Ко да кажа? Кажи прахосмокачка. Пръскувачка. Презерватив. Пръсъфит. Царевица. Сарвис. Даре Раско ще. Сарвис. Таца. Саса. Много обичам. на царевица. Обичам сарвиса. Толкова млечна царевица. Обичам сарвиса. Къде си, бе, китаяс? Кажи автобуса къде отива. Автобуса долу това. Какъв ти е процесора? Лада! И... Ти какво правиш, бе? Добре ти. What is this? Знаеш какво слушай сега? Като ти кажа what's your name, ще кажеш I'm Bob Marley. Боб Марли. What's your name? Осливие. What's your name? What's your name? Росивре. А ти тъп ли си или на тъп се правиш, бе? Аз не мога да го сега кажи Боб Добре, Марли. сега, като ти кажа това нещо, дете не го разбираш, кажи I'm Bob Marley. Боб. What's your name? Аз не мога да го кажа. Просто кажи Боб Марли, като те питам. Чакай сега. What's your name? Аз не мога да го кажа. Боб Марли кажи, бе. Боб Марли. Чакай малко сега, бе. Като ти кажа тая думичка, ти ще кажеш Боб Марли. What's your name? Боб Марли. Вие какво правите, бе? Аз мъжнашъв циганин. Ко? Мъжнашъв циганин. Маняшки циганин кажи, бе. Мъжнашъв циганин. Маняшки циганин. Маняшки циганин. Мъжнашъв циганин. Булбол. Автомобил. Автобус. Пежо. Пежо. Автобуса. Автобуса. Телевизор. Телевизор. Тръстика. Тръстика. Царевица. Старвиса. Масичка. Масичка. Братвичка. Братвичка. Стефан. Стефан. Какво правиш, бе, Стефане? Какво правиш, бе, Стефане? Камион. Камион. Тир. Трик. Цистерна. Цистерна. Я пак тир. Пак тир. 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 Само казва. Кажи боксова круша. Боша курса. Това ти е видеокартата. Видео. И колко ти е хард диска? 20. Стига ли ти за порно? Да. Не е ли много малък? Не.
Не, вземи си поне 80. 70. Да, вземи си, купи си 80 хард диск. 80. Хард диск, кажи. Хардис. Кажи, хард диска ми е 20 гигабайта. Колко? Кажи, хард диска ми е 20 гигабайта. Казвай си глада. Кажи акумулатор. Алкубатор. Стартер, Стартер. динамо, Древало. алтернатор, Алтронатор. съединител, Синтетер. скоростна кутия, Сетър кутия. двигател. Двигател. Как? Двигател. Двигател, Двигател. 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 Дискова спирачка. Дуса спрачка. Лята джанта. Лата чанта. Обичам гол стройка.